Повечето истории в Блуи са трогателни, но повярвай, ако ти кажем, че съществува не един, а два изгубени епизода. Протагонистът. Едно нещо, което трябва да се разбере за Блуи, е, че малкото кученце Хилър не е трябвало да бъде главният герой в тази история. Според създателя на сериала, Джо Брум, първоначалната идея е била Ръсти да бъде персонажът, който води епизодите. Дори нямало да се казва Ръсти, но това е тема за по-късно. Червеното кученце Келпи и неговото семейство са много подобни на семейство Хилър. Всъщност, ако сложиш Ръсти до Блуи, изглежда, че са брат и сестра. Можеш ли да си представиш колко различни щяха да бъдат епизодите, ако Блуи не беше главната героиня? Игрите щяха да бъдат с бащата, тъй като бащата на Ръсти работи в армията и е много заед. Да не говорим, че главният герой щеше да иска да играе крикет всеки ден и да се преструва на войник. Щеше да бъде много различно. Но създателите на сериала са размислили, защото са осъзнали, че да направят синьото кученце главен герой е бил най-добрият план. В този момент е създадена Бинго. По-големият брат на семейството е изчезнал. Ще говорим за това скоро. А бащата на семейството е станал впечатляващият бандит Хилър. Не мислиш ли? Възрастта. Сега трябва да знаеш, че е съществувал епизод на Блуи преди официалната премиера на сериала, който никога не е бил излъчван. Но имаме няколко сцени от тази история. Един от най-впечатляващите детайли е, че Блуи е щяла да бъде по-малка. Да, в сцената бандит Хилър води дъщеря си да играе в парка и може да се забележи, че тя е в бебешка количка. Сякаш е била много малко кученце. Друго нещо, лесно за забелязване, е, че нашата героиня е по-ниска, отколкото я виждаме в обичайните епизоди на сериала. И знаеш ли какво означава това? Щяла е да бъде много по-малка. В оригиналния сериал Блуи вече е на 7 години. Може дори да стои на предната седалка на колата. Но от това, което можем да видим в сцените от изгубения епизод, тя е трябвало да бъде на около от 3 до 4 години. И колкото и интересно да звучи това, ако тази идея беше продължила, щеше да има проблем. Нека поговорим за това точно сега. Проблемът с по-малката Блуи е, че Бинго нямаше да съществува. Вероятно за това са направили главната героиня по-голяма. Сега нека помислим колко странно щеше да бъде. Идеята на сериала Блуи е да покаже две сестри кученца, които играят с родителите си и откриват света. Ако Блуи беше само на 4 години, както се появява в пилотната версия, сестра й нямаше да може да участва в игрите, защото щеше да е твърде малка. Дори нямаше да знае как да ходи или може би още нямаше да е родена. Ето защо този изгубен епизод не се появява в сериала. И вероятно си спомняш историята от Baby Race, когато Бинго пита къде е била тя, когато по-голямата й сестра се е учила да ходи, а Чили отговаря, че още не е била родена. Би ли искал да гледаш сериал с семейство Хилър без Бинго? Предпочиташ ли да следиш сериала с или без рижавото кученце Хилър? Братът, ако Бинго не съществуваше, в историята щеше да има място за по-големия брат на Блуи. Този, който, за съжаление, никога не се е родил. Това е още един детайл от изгубения пилотен епизод, който не е стигнал до сериала. Нека покажем как тази теория има смисъл, анализирайки семейството на Ръсти. Обяснихме, че той е щял да бъде главният герой в оригиналната идея. В този случай виждаме, че семейството на червените келпи има 3 кученца. Ръсти, средното дете, Дъсти, най-малкото и Дигър, по-големият брат. Ако семейството на червените келпи бяха станали това, което са днес Хилърови, тогава отговорът е ясен. По-големият брат на Блуи щеше да съществува в сериала, а Бинго щеше да бъде само на 2 години. В този случай щяхме да видим епизоди между Блуи и нейния изгубен брат, които не се появяват в сцените, пуснати от продукцията. Има идеален смисъл. Жалко е, че са решили да променят тази част от историята, защото, за съжаление, по-големият брат на главната героиня никога не се е родил. И помнете, Джо Брум вече разкри, че Чили е загубила дете. Чили. Едно нещо, което за съжаление не знаем за първия изгубен епизод, е, че Чили не се появява. Все пак, ще ти покажем версията на майката Хилър,
във втората изгубена история, така че остани с нас. За момента сцените от изгубения пилотен епизод не показват чили на феновете и все още не знаем причината, но е почти сигурно, че тя не е имала важна роля в тази история. Казваме това, защото дори в първия официален епизод на поредицата вълшебният ксилофон чили няма важна роля. Тя тръгва на работа в началото на историята и се връща едва накрая. С други думи, не е имало причина чили да бъде показвана в сцените на изгубения епизод, защото идеята вероятно е била тя да бъде оставена на страна. Забеляза ли този детайл? Насилието. Сега наистина имаме причина, поради която този епизод никога не е бил показван на феновете в оригиналната поредица. Насилието на Блуи срещу Бандит. В една от сцените, когато малкото кученце си играе на люлката в парка, виждаме момент, в който тя се завърта напълно във въздуха и удря татко Хилър с много силен ритник в гърба. И това е много голям проблем. Колкото и забавна да изглежда сцена, в която някой е ударен и пада на земята, това все пак е сцена на насилие, която не подхожда на Блуи. Бандит е можел да бъде сериозно наранен, всеки е можел да бъде наранен и затова сцената е била отрязана. Да не говорим, че някои фенове биха си помислили, че е забавно да удряш хора, а не. Това изобщо не е смешно и е много грешно. Удивително е, че са решили да размислят. Внимание! И ще се изненадаш да забележиш, че друго много грешно нещо се случва в една друга сцена. Няколко секунди преди Блуи да удари татко Бандит, ако внимаваш какво прави той, ще видиш, че господин Хилър си играе на телефона, докато помага на дъщеря си да се люлее на люлката в парка. Той не внимава за Блуи, защото го е грижа само за телефона. И това е огромен проблем за историята на сериала. Можеш ли да си представиш Бандит Хилър да бъде персонаж, който не внимава за дъщерите си и все пак я оставя да се люлее много високо? Той никога не би направил това, защото е опасно. Личността на Бандит е нагрижовен, забавен и игрив баща и преди всичко той защитава дъщерите си, без да ги оставя в опасност. Това е толкова вярно, че е трудно да посочиш баща, който е по-добър от Бандит. Виждаш ли колко различно щеше да бъде това анимационно филмче, ако този епизод не беше изгубен? Името има още един много интересен детайл за финалната сцена на изгубения епизод. Когато Блуи си играе на люлката, двама от нейните приятели се приближават до малкото кученце и ти ги разпознаваш от оригиналната поредица. Говорим за Ръсти, червеното келпи, което почти стана главен герой на анимацията, и за Макензи, бордър колито от Нова Зеландия, който вероятно ще бъде романтичният партньор на Блуи в бъдеще. Но има един детайл, който ако забележиш, изглежда много странен. Когато Блуи вика Макензи, този, който отговаря, е червеното кученце. Но чакай малко, как е възможно такова нещо? Има ли някакъв смисъл? Всъщност открихме, че името на червеното келпи е щяло да бъде Макензи, докато бордър колито все още е нямало името Ръсти в анимацията. Виж колко е забавно. Решили са да дадат името на червеното кученце на бордър колито. Това е детайл, който ще обясним веднага, но първо нека изясним един момент, който много хора все още не са разбрали. Знаеш, че Блуи има това име, защото е синя, нали? Но продукцията е искала да нарече червеното келпи Макензи, затова са размислили. Ръсти означава ръждив, а козината му има цвета на ръжда, нали така? Затова Джо Брум е решил да промени името на кученцето. Да знаеш, че е можело да носи името, което днес принадлежи на бордър колито, е много интересен детайл, но е добре, че продуцентският екип е измислил по-добра идея. Макензи, говорейки за Макензи, имаме супер важен детайл за обсъждане. Почти сигурно е, че той вече е бил планиран да бъде любовният интерес на Блуи. Обясних ти, че червеното келпи почти стана главният герой и че неговото семейство е подобно на семейство Хилър. В този случай можем да кажем, че Ръсти е начинът на създателя да покаже на феновете какъв би бил животът на изгубения брат на Блуи. Но Макензи, защо мислиш, че се е появил в изгубения епизод? Всеки, който следи оригиналната поредица, знае, че главната героиня прекарва много повече време с приятелките си, като Клой, Инди, Коко, а също и Хъни.
Не би ли имало повече смисъл да се появи някой от тези персонажи или дори Бинго в изгубения епизод вместо Макензи? Това е подсказка, която си пропуснал. Вече обяснихме защо Ръсти е там. Той е щял да бъде главният герой, но Бордър Колито се е появило само защото сериалът е щял да покаже, че той е истинската любов на Блуи в бъдеще. И ако се съмняваш, Джо Брум каза в едно интервю, че е поискал от аниматорите на сериала да сложат черти от Макензи и Жан Люк в кученцето, което се появява в епизода Сърпрайз. Разликата е, че Жан Люк дори не е съществувал в момента на изгубения епизод, но Бордър Колито е съществувало. Забеляза ли този детайл? Той е много важен за бъдещето на поредицата. Подготвили сме още 2 видеа, които ще обикнеш. Избери едно и продължи забавлението тук с нашия канал. Благодарим за гледането!